Вие сте с Добро утро, Европа, сутрешният блок на Евронюс България. Киберексперти, както и специалисти в сферата на изкуственият интелект, роботите, дроновете днес си дават среща в рамките на специализиран форум Cyber Christmas. По темата разговаряме с Антон Полийски. Той е експерт по киберсигурност, както е сред организаторите на това събитие. Добро утро, господин Полийски. Доброто, доброто на вас и на вашите зрители. Каква е целта на този форум всъщност? Целта на форума или целта на събитието, така наречената киберколеда, е да се съберем най-накрая на края на годината, така да кажа, обобщително, за цялата онлайн или цялата киберобщност, която се събирахме през годината в рамките на различни митъпи, различни дискусии, различни събития, насочени към различна тематика в сферата на киберсигурността. Реално това е нашето последно събитие, в което да отчетем от миналата година и да си направим планове и обещания за следващата с нови инициативи, нови направления, които се развиваме в Киберклуб и всички останали организации, които си партнираме в това. Като казахте тенденции, попадна ми едно изследване, че 70% от анкетирани близо 400 български компании споделят, че са били подложени на атаки от зловреден софтуер, при това повече от веднъж. Това не е ли прекалено голямо число и за какво говори това? Доста изводи могат да се направят от това изследване, това проучване. Първо, числото не е изненадващо за хората, които се занимаваме в тази област от години. Но лошото е, че зад тази цифра стоят доста повече проблеми, тъй като цифрата според нас е доста по-голяма. Тъй като хора, които казват, ние сме атакувани, вече са го установили. Има компании, които отговарят, че не са, а те всъщност вече са обект на атака, но все още не го знаят. Та личното ми предположение е, че цифрата е даже и по-голяма. Стават ли по-сериозни и по-тревожни тенденциите, например, през тази година? Какво наблюдавахте? Със сигурност стават по-тревожни, защото, както и вие в личен план, в личния си живот, използвате все повече електроника, все повече технологии. Всички технологии започват да стават взаимно свързани една към друга. Съвсем нормално и атаките, които са насочени към тези устройства и тези услуги, да се увеличат. След COVID, но когато онлайн разговорите и всичка тази свързана технология започна да се използва по-активно, се наблюдава тенденция, която расте от тогава до ден днешен и не очакваме да спре да расте. Кои са най-честите атаки? Някъде открих, че това е фишингът, т.е. източването на лични данни. Това ли преобладава? Фишингът е най-разпространената проявна форма на така наречения социален инженеринг и това е нещо, което в момента е хит, но съвсем не очакваме фишингът или неговите форми да са единствените. Просто към дания момент той е най-актуален, тъй като най-лесно се прилага, а и хората съответно им липсва информираност как точно да се справят с него. Това е за момента, да. Според тази годишна статистика, това е най-големият проблем. На второ място, кое може да подредите? Със сигурност трудно може да се каже, че в тази графа може да има първо и второ място. Всичко е комплексно. Като цяло това, което смятам, че забелязахме тази година като проблем, е липсата на информираност на хората. Нещо, което не е от тази година, от преди, но тази година просто осезаемо се видя как хора на много високи позиции, изключително подготвени в професионален план, допускат много елементарни грешки, които ние специалистите по някакъв път или как да кажа, заключаваме като наименованието киберхигиена. А какво е АБ-то? Кое е АБ-то на тази киберхигиена, за която вие говорите? Ми като начало да си дадем сметка как се случват процесите в онлайн пространството и да си дадем сметка, че киберсигурността е начин на мислене и да бъдем киберсигурни не означава да имаме само един експерт във фирмата, на който сме съответно заплатили необходимото възнаграждение и той да е длъжен да се грижи за всички. А да погледнем всеки един по-отделно като човек, да може да си дадем сметка коя част от нашия процес, от този процес трябва да бъде съобразена спрямо новите норми, да си дадем сметка каква информация да споделяме. Да, това ви питам. Каква информация да споделяме? Докъде да споделяме? Защото когато поръчваме нещо, самата система иска от нас и още информация. Ами това е част от процесът, който се опитваме ние да направим в рамките на различни инициативи, да информираме хората, че когато си купуват един чифт обувки, не е задължително да кажат как се казва детето им и в кое училище учи. Има и такива ли? Има и такива въпроси, или това не ми беше попаднало? Има даже едно проучване, което е изключително
разпространено от преди 5 или 6 години вече, което показва как различни потребители се съгласяват да споделят все повече и повече информация срещу някой друг процент допълнителна отстъпка. Например, даваме ви толкова процент отстъпка, но ако попълните тази анкета само за 2 минутки, ще получите 4% повече. И това нещо беше факт, беше доказано, че хората се съгласяват да споделят много лична информация, която няма нищо общо с търговеца, само и само да получат примерно 4% отстъпка от нещо. И друг факт, което, така, от това проучване, което аз цитирах в началото, което прави впечатление, че по-малко от 1% се докладват на съответните органи подобни случаи на кибератаки. Защо според вас хората нямат доверие на органите на реда, че могат да им помогнат и още може ли да се противодейства на това? Трудно мога да генерализирам, че точно липса на доверие е в случая. По-скоро аз наблюдавам липса на познание къде се докладват такъв вид инциденти. Също така и по-малко от 1% атакуваните, както казвате, рапортуват, тъй като много голяма част от тези атакувани не знаят първо, че са атакувани. Второ, когато са атакувани, дали това, което е атакувано всъщност, трябва да се докладва или не. Липса на информираност е повече, това, което наблюдаваме. Задават към нас многократно въпроси сега какво правим и когато се разкаже целият процес, започват да го разбират. Никой до сега не се е погрижил за компаниите за това да им разкаже, защото не се е налагало. А вие всъщност поставяте акценти на киберкултурата. Накратко, как ще повишите киберкултурата на българина? Инициативите, които подхванахме в рамките вече следващия април ще станат 2 години, са насочени към всички възрасти хора, като започнем още от децата и разкажем буквално какви са рисковете в най-простия вариант при комуникация онлайн. Постепенно в различните групи. В училищата ще имате такова обучение в училищата, така ли? Ами не точно в училищата, но инициативата ще покрие тази група, като организираме по различен начин. Било то съвместно с училище, вече има няколко партньорства, било то и събития, които са извън училищата, но с ученици на конкретни училища. Благодаря. Това ви е само една от групите. Благодаря ви, Антон Полийски, експерт по киберсигурност беше това. Сега отива.